Кристиано Роналдо остава категоричен в желанието си да напусне Манчестър Юнайтед. Иска да го направи още през януари и клуба няма намерение да му прави никакви спънки. Това към момента е най-популярната версия около ситуацията на португалеца при червените дяволи. Разбира се, всяка седмица се появяват нови 10, но всички те звучат по подобен начин, общо взето. Но тъй като ние на борда гейм винаги опитваме да не сме овцата, която тръгва на там, на където потегля и цялото стадо. В следващите минути ще ви кажем какви са причините поради които суперзвездата Кристиан Роналдо може и да остане в Манчестър Юнайтед дори след януари. Убедени сме, че ви очаква още един интересен епизод. затова останете с нас. Започваме! Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game, на който вече сме повече от 5300. Продължаваме да преследваме най-близката ни цел, а тя разбира се 6000 абонати. Така че ще сме супер радостни, ако тези от вас, които ни гледат за първи път, или пък тези от вас, които до сега са имали колебания, все пак станат наши последователи, харесат епизода и оставят мнението си в коментарите по темите, които ще бъдат засегнати в видеото. В него ще преобладава темата за Кристиано Роналдо и Манчестър Юнайтед, но започвам с бързи две минути с няколко впечатления от зрелищния матч между Арсенал и Ливърпул, защото знам, че много хора ще кажат какво ми говориш за Евертън и Юнайтед след като Арсенал и Ливерпул направиха супер матч, кажи нещо за тази среща, някакъв анализ. За мое огромно съжаление, макар и мача да беше фантастичен, аз можех да го гледам само с едно око, по различни и то много обстоятелства. За това ще ви кажа, тук съм изброил 5 впечатления, които буквално съм видял от страни. Не съм категоричен, че те на 100% са правилни, но и не мисля, че са чак толкова дръзки, че да... Има с какво в крайна сметка и да бъдат а, чак толкова успорени. За мен отново Арсенал показа страхотна психологическа стабилност. Нещо, което ви казах и преди седмица след победата на Тотнам. Тима на Артета не се стъписа при един на един, а именно около изравнителен си гол. Ливърпул имаше някои доста силни минути. Изглеждаше, че контролираше мача и игровия план на Юрген Клопс работваше някакси по-добре. Просто изгледаше Ливърпул стабилен. Тогава обаче Арсенал не се стъписа. Дори след като за втори път допусна изравняване в мача, отново не се поддаде на негативни емоции при 2 на 2. И в края, когато водеше с 3 на 2, Арсенал също беше достатъчно уверен, за да стигне до изключително ценни поредни такива три точки, печеляйки във второ поредно шампионатно дерби. Арсенал беше без Инченко, т.е. без един от основните си футболисти от началото на сезона и все пак постигна победа, като тук получихме първи отговор на въпрос, който и колегите от BBC поставиха в един аналитичен материал. Преди седмица, да, те казват Арсенал е страхотен с един основен титулярен състав, но какво ще стане ако от него липсват ключови фигури? Да, сега нямаме голям брой липсващи, само един, Томиасо се справи много стабилно в защита от това, което аз успях да ви я пак казвам така отстрани и пропускайки някои моменти от мача, макар че гледах да наваксам след това. Тук се оплитам в камера, гледах да наваксам с а, запис, а, но за мен Томиасо беше а, доста добър при действията си в отбрана и съответно без Инченко Арсенал стигна до успеха. Т.е. получаваме първи положителен отговор на подобен въпрос. Как може да се справи без основни играчи? Но в развитие на сезона сигурно ще имаме матчове, в които артилеристите ще бъдат без повече важни фигури и тогава вече ще получим и максимално адекватен отговор на този въпрос. За мен Ливърпул остава топ в нападение. Отново видяхме интензивна игра в предни позиции, създадени положения, скорост, добро разбирателство. Отново има динамиката, но просто липсва стабилност защита. Няма да в тема. Тъй като тя вече става банална, всички са наясно с тези проблеми в отбрана в Тима на Клоп. Но за мен липсва не само игрова, но и поведенческа стабилност. Като увереност, като самочувствие, като вяра в това, което Ливропол трябва да прави в отбрана. Остава въпроса: кога и изобщо дали ще се подобри играта в защита? От това страшно много зависи, как ще се развие сезона на? Мърси Сайци. В момента те са на 14 точки от лидерската позиция, да, с матч по-малко, да приемем, че ще бъде взет. Разликата става 11 точки чисто математически. И да, знам, че миналия сезон Ливърпул също започна с голямо изоставане, след това се върна в битката за титлата. Но сега, ако играта в защита най-вече не прогресира драстично в следващите буквално седмици до прекъсването за световното първенство, ми се струва, че много, много трудно Ливърпул отново ще бъде част от борбата за титлата, на фона на това, че в една прогноза, която тогава казах, че не е напълно сериозна, за вижте лига преди началото на сезона, казах, че Ливърпул този път ще изпреварят Сити. Сега е време да си поговорим за агент 700. Преди да ви кажа какви са причините за евентуално оставане на Кристиано Роналдо в Юнайтед, първо искам да ви кажа каква е моята интерпретация на случилото се през лятото и неговото поведение. Защото не искам да мислите, че аз съм от хората, които считат, че защото Кристиано Роналдо е велик футболист, той едва ли не е бог и на него всичко му е позволено. Може да прави каквото поиска. Не, моите лични разбирания за света и живота са такива, че колкото и велика личност да си, трябва да имаш едно доблестно, достойно поведение. Докато това, което показа португалската суперзвезда през дато, за мен в никакъв случай не беше такова. Разбира се, спрямо информациите, които получихме, не бива да им вярваме на 100%, но да кажем, че на 90% те са вярни. Защото с желанието си да напусне за мен, той показа крайно неуважително поведение и направи нещо като предателство към Манчестър Юнайтед, към клуба и най-вече към неговите привърженици. Но пък то разбира се и клуба са все пак представлява а, своите привърженици. А, няма да съществува без а, тях. Защото само година по-рано, преди да поиска този трансфер, Кристиан рано беше посрещнат именно като божество на Отрафорд. С песни и един феноменален празник. Феновете тогава бяха така добри да забравят, че десетилетие по-рано Кристиано натискаше за трансфер в Реал Мадрид. След това, напускайки кралския клуб, не се върна в Юнайтед. Аз сигурно си имам възможност да го направи, предполагам но все пак отиде в Ювентус, така че всичко това беше преглътнато и Кристиано беше посрещнат вау, с нещо изумително като атмосфера. Но въпреки това той искаше да напусне и натискаше, защото има желанието да играе в Шампионска лига. Окей, разбирамо е за футболист с неговите постижения, с неговата класа, че иска да продължи да блести на най-високо равнище, но в крайна сметка ти не си футболист на Байер Леверкузен, ти играеш в Манчестър Юнайтед и би трябвало клуба да е далеч по-важен за теб, отколкото просто да играеш в Шампионска лига. Имаш и специална история. Все пак това е клуба, който няма да кажа баналното изградил те като футболист, но ти е дал шанс да блеснеш и след, това ти е дал възможност без да ти прави проблеми да отидеш в Реал Мадрид. Поне такива са моите спомени. Ай ти си в отбора не само за да вкарваш голове, а и за да си лидер, както в добри, така и в лоши моменти. Или пък си там само за лични постижения. Интересно ми е вашето мнение. Кажете ми го в коментарите, защото се създаде именно такова впечатление с поведението му. Пък и след такова държание как изглеждаш в очите на останалите? Би им шута за подготовката, казваше им отивайте си в щатите там, обикаляйте света или където ще играете, тренирайте, трудете се, не мерси, аз не искам, аз ще си дойда за официалните мачове, пък че дори имаше роля в първите двубой. И от такава гледна точка запазваш ли напълно уважението дори и на младите футболисти, изобщо на всички? Всъщност ти идеален пример ли си в този момент? Аз не мисля, че е точно така. И да не забравяме, че той поиска трансфер в последния момент. А това беше най-неудачния такъв, защото тогава вече се заговори за това как на всяка цена Кристияно иска си тръгне от Манчестър Юнайтед. А поне през това лято червените дяволи при всички положения не искаха да мислят поне за нов нападател, защото им беше ясно, че така или иначе е, трябва да харчат много пари, бяха дадени много пари, Трябваше да привличат доста футболисти. Имаха проблеми с селекцията, тъй като си губеха времето от 3 месеца с Френки Дайонко общо взето. И макар Кристиано Рал да не пасва на Философията на Тенхак, един куп такива анализи имаше, разбира се, и продължава да има. Но все пак знаеш, че ти като централен нападател имаш един от най-великите футболисти в историята, който все пак ще вкара 15-20, да не кажем и повече гола през сезона, дори да не е в най-върховата си форма. Така че това беше успокоение, Юнайтед, именно защото знаеш, че все пак има Кристиано, поне за този сезон се фокусира другаде. И той въпреки това натискаше и това беше поставило червените дяволи в една патова ситуация. Ако изпуснат Кристиано, те нямат време да привлекат нов централен нападател. Изобщо за тях ситуацията беше много, много сложна. И затова след като все пак Кристиано остана в клуба, споделих веднага пред свои близки, пред свои приятели, че за мен това в развитие на сезона, ако има поне все пак някакво развитие в положителна насока на Манчестер Юнайтед при Тенхак, може да се окаже огромен бонус за Манчестер Юнайтед и сега ще ви кажа защо. Или иначе казано, далеч по-просто, хичите не ми хареса как Кристиано Роналдо, извъртя ситуацията през лятото. Но и в никакъв случай не бива да забравяме, че като причина номер едно съм го извел за негово оставане при червените дяволи. Португалската суперзвезда страшно много обича победите. Да, той е в центъра на вниманието, да вкарва головете и неговият отбор да а, постига успехи, но все пак, той харесва победите. Тоест, отбора, в който играе, така изглежда, след а, а, всичко, което ви описах а, като случило се през лятото той не иска отбора да бъде под неговото ниво, така да го кажа. И ми се струва, че веднага би обърнал палачинката за своята роля, ако да кажем до прекъсването за световното първенство, Юнайтед е в топ 4 или в близост до четвърката, продължава да печели повече мачове, да прогресира, да вкарва голове, да играе успешно и да се вижда вероятно някакъв прогрес с новите идеи на Тенхак то тогава много вероятно ми изглежда, Кристиано, а, веднага да направи изказване в типа, да, аз може да не играя много, но моята роля вече е различна. Аз съм по-опитен, младите трябва да се учат от мен, аз им давам увереност, аз съм техен лидер, може и да нямам много игрови минути, но все пак вкарвам достатъчно голове, полезен съм за отбора и затова ще си остана до лятото, поне си изкарам договора, аз съм щастлив, всичко е наред, на фона пък на информация сега, колко бил недоволен, как ходел в тренировка и така нататък. Просто много ми звучи като подобно за поведението на Кристиано, ако наистина има тези положителни сигнали от червените дяволи и в следващия месец до световното първенство. Като втора причина, ясно е в момента, не може да се разчита на Чупливия Антони Марсиал. Колкото и е уверен да е възроден при Тенхак или каквото и да е там, след като не е на терена, то няма как да бъде полезен на Манчестър Юнайтед и Юнайтед се нуждае от нападател а втора точка е свързана директно с трета, защото Маркас Рашфорд мисля очевидно за всички, включително за Тенхак, който вече изобщо не опитва да го праща като централен нападател. Рашфорд блести на крилото. Много по-силен сезон за него към момента. 10 пъти по-опасен, 15 пъти по-полезен за играта на Манчестер Юнайтед на лявото крило спрямо Джейдан Санчо, не случайно срещу Евертън, веднага Кристиано влезе на смяна, когато Марсиал се контузи, Рашфорд си остана на фланга и именно заради това решение на Тенхак, за мен след това червените дяволи спечелиха срещата на Гудисън. Рашфорд просто все още не е централен напитател и явно за момента няма дори способностите да бъде. И в това няма нищо лошо след като имаш позиция, от която можеш да оказваш огромно въздействие върху играта. Плюс това, че четвърта причина: измина време от драмата през лятото. Тенхак действа правилно, остави Кристиано резерва в някой от първите двубои след неговото поведение, т.е. показа все пак, че той е авторитета, че той е треньора. Но сега трябват резултати. И в името на победите, на прогреса на отбора, на доброто настроение би трябвало Кристиан Роналдо сега да бъде титуляр, когато Марсиал а, а, го няма. Поне така си мисля. Пета причина е, че стилът не се променя коренно. Къде отидоха тези анализи, че Кристиано трябва да тича три пъти повече, отколкото сега, че той няма в никакъв случай да хвърля толкова физически сили, да пресира и така нататък. Виждаме, че Юнайтед не го прави при Тенхак, така че няма причина Кристияно да се напасва, да се нагажда, да прави някакви драстични. Корекции в играта си. В момента Юнайтед продължава да разчита по-скоро на стабилни действия защита в средата на терена и да използва свободните пространства, както вкара и двата гола срещу Евертън, но за тях буквално след една минута. И шеста причина е, че с тази офанзивна четворка, с централен нападател, да кажем, че това е Кристиано, Рашфорд отляво, Ясно Антони, Брун Фернандеш, помежду им Сериксен зад тях, който е да помага на а, още един дефанзивен халф, а, да кажем, дори с тази офанзивна петица. На момент с активни действия на бековете, Юнайтед създава доста положения. И Кристиано може да вкарва и доста повече през този сезон от тези вече 700 клубни гола, с които разполага в своята кариера. За развитието на отбора, вече казах, няма да се променя, но това е една от основните причини. Ако Кристиано вижда, че отбора върви в правилна посока, то тогава той изведнъж може отново да поиска силно да бъде част от него. Поне така си мисля, това са моите доводи, че той може да остане в Манчестер и ситуацията да не се развие така, както очакват всички, защото понякога става и точно така. Коренно предположно. Всички очакваха да напусне, той остана през лятото, дали няма да се случи през зимата. За финал, чрез така наречената тактическа страна на дъската, да искам да ви покажа нещо любопитно. А именно, че както в живота, така и в футбола в частност, понякога грешката може да се окаже вярна. И то в случая на два пъти в рамките на един матч. Имам предвид, че и при двата гола отбелязани от Манчестър Юнайтед, атаките на червените дяволи започнаха около 4, максимум да кажем 5-6 секунди, след като самите те загубиха топката и я подариха на Евертън. Или иначе казано, и двете ситуации могат да бъдат вкарани в учебник по темата защо един отбор е най-уязвим в първите секунди след като владее топката, особено в средата на терена. Дори с тези ситуации може да се опише онази безусловна вяра на някои треньори в контрапресата, че след като загубиш топката в първите между 5 и 8 секунди трябва да опиташ на всяка цена да си я върнеш, защото тогава може да нараниш съперника. По простата причина, скъпи приятели, че когато един отбор владее топката, чисто инстинктивно футболистите му, дори да не мислят на секундата за атака, но те виждат, че се свърши работа защита, топката е спечелена, т.е. те трябва да се препозиции да направят просовутия преход, ако искате, вече за да започне нападението, да започне разиграването. Всеки може да смени позицията си с метър вляво, в дясно, напред, назад, но така отбора все пак придобива малко по-различен вид. И точно в такава ситуация загубиш ли топката, веднага изведнъж ти трябва да се върнеш в защита. Говорим за 5 секунди. И понякога това се оказва пагубно, както беше и при двата гола. Но аз съм извадил позициите на футболистите при попадението на Кристиан Роналдо, защото все пак и за него говорим в епизода. В секундата след като Казмир направи един ужасяващ опит за пас с външната част на Дясно Степало, подари топката в средата на игрището на Алекса Йоби. Още от тук може да видите, че Кристиан Роналдо си е на свободна позиция. Той има пространство, защото Шейма Скоман е доста напред фланга. Тук е Унана, Идриса Гей и Алекс Айон много правилно, виждайки, че има петима съотборници на този фланг, тръгва именно към него с топката, но трябваше да направи подаване. Той обаче реши, че ще минава с техника, след като вкара супер гол, но тук е с основна вина за гола именно той, защото въпреки, че, както ви казах вече, топката беше подарена няколко секунди по-рано именно в краката му от Каземиро, той реши, че трябва да върне услугата. Само че в този момент неговият тим просто не беше подготвен, защото вече искаше да започва атаката. Това е нормално, след като спечелиш ток Казимир моя от не. Имаше а, неговия човек мина малко зад гърба, му, не съм сигурен точно, а, кой беше той. А пък у Дриса Гей така отвориха пространство, без разбира се да имат основна вина, но създадоха коридор за подаването. Тоест, кой Колман в... в даден момент се усети, виждаше какво става тук. Тръгна да се връща, но вече беше късно. Кристиано имаше предимство от 4-5 метра още на старта. Каземиро отне топката, а, все пак един от най-добрите дефанзивни халфове в света. А, при грешката на Йоби веднага извеждащо подаване, Кристиано само от толкова се нуждае, за да отбележи. Така че, наистина, много странно и двата гола се развиха по един и същия начин. При първия пък Идриса Гейт някъде в тази зона просто не успя си пред топката добре с левия крак. Бум, контратака един на един. И затова в мачовете понякога трябва да се обръща внимание и на детайлите. Не бива да заспиваш в каквато и да е ситуация. И ето как понякога се получава така, че ако сбъркаш и веднага поправиш грешката си, всъщност можеш да имаш и успех, колкото и странно да звучи. Така приключва този епизод. Ако ви е допаднал, ще се радваме да го харесате, да станете наши последователи и разбира се, оставете вашето мнение в коментарите. До нови срещи на BorderGM. Благодарим ви, че бяхте с нас.